В Цук има и лебеди в езерото. Патки. Супер. Езерото е като Моренци. Много ми харесва. Е, къде и лебеди. Лебедчета. Ето ме мен. Ето ме мен. Ето ме интересни птички има тук. Птиченце. Супер! Езерото се е Моренци, като Моренци, само че е студено. Чаплин. Вивиан. Се казва градът. Красота, чистота и спокойствие. В Зук. Където има много гърци и сърби, но за сега не виждам никакви гърци. Продолжаем на даму.